на електричката, след това хубава комбинация между него и Живко Миланов, но пресата на ЦСКА не позволява на сините да изнесат по-бързо топката. Много проблеми, много неточни отигравания от страна на Лъчезар Балтанов през второто полувреме. Много трудно намира свои съотборници при пресата, която му упражняват съперниците в червени екипи. Сърмов, хубав удар на Сърмов, Беконов спасява възможност и това е гол! Георги Иванов бележи своя 15-ти гол срещу ЦСКА. Ето че неговата голова суша приключи тази година и той в кой матч. Естествено, че срещу ЦСКА Георги Иванов отбелязва и изравнява резултата в 66-та минута. Резултатът вече е 1-1, а голмайсторът е до болка познат на армейските привърженици. Георги Иванов Гонзо бележи във вратата на ЦСКА и изравнява. Много хубав удар на Георги Сърмов, който влезе преди около минута и половина. Успя да затрудни максимално Беконо. Реакцията на вратаря на ЦСКА не бе възможно най-добрата. Не изчисти добре топката. Тя се озовава в краката на Георги Иванов, който от непосредствена близост успя да намери далечния ъгъл на вратата на ЦСКА и да изравни резултата. 1-1. Реакцията на Беконо беше пълен потрес. Просто пълен потрес. Може би аз ако пазят, ще има някакво оправдание, но да я сервираш по този начин. Наистина удара беше великолепен, но всеки един вратар на почивката се видях с Георги Велинов, една емблема на вратарския пост на ЦСКА, който сигурно се е хванал за главата в този момент. Просто такъв снаряд, единственото, което правиш, е да го избиеш в ъгъл в удара, а не да поднесеш топката на границата на вратарското поле. И дори не очакваха тази реакция централните бранители на ЦСКА и просто Георги Иванов